За началото на новия сезон съкровенната надежда на феновете на червено-черните стана факт и техните любимци се завърнаха на стадион Локомотив. Все още без осветление, но в трепетно очакване на поставането му, но за това малко по-късно. Преди началото на сезона Станислав Генчев имаше трудната задача да намери достойни заместници на футболистите, които се разделиха с червено-черните. И столичните железничари си осигуриха услугите на бразилското крило. Карлос Франса, сънародника му действащ като централен бранител Алан Диас и добре познатите Димо Бакалов и Ивайло Найденов. А жребият отреди столичното Локо да приеме Черно море. Първия кръг от новия сезон на ФБет Лига. Локомотив София започва новия сезон по възможно най-добрия за клуба начин, с завръщане в своя дом, в квартал Надежда. Стадион Локомотив вече ще приема домакинствата на отбора, нещо, което толкова много липсваше на тима през миналия шампионат и костваше на отбора значителен брой точки. Столичните железничари са значително променен отбор, с нов треньор в лицето на Станислав Генчев и няколко нови попълнения. В отбора обаче все още работят по селекцията и младия специалист призна, че неговият тим не е готов за началото на първенството. Всеки един треньор ще ви каже, че е изключително трудно в това кратко време да се направи подготовка, да се изгради стил на игра, да се комплектува отбор, тъй като и селекцията все още продължава при нас. Не сме намерили точните хора, които запълниме бройката и да имаме вариативност в състава. Не е лесно, но така има подобрение. Вече трети матч играем, има подобрение, но е минимално, трябва да е доста по-голям. Целта ни е да играем добър футбол и най-важното да не сме в групата на изпадащите отбори. Локомотив е сериозно име в българския футбол, не му приляга да играе за изпадане, така че нашата цел е да сме поне в средата на таблицата. За Станислав Генчев дебютът начело на Локомотив София беше далеч от очакваното. Попов към Панайотов и сега Мадикета. Възможност да удари гол! 1-0 за варненци в 74-та минута. След неубедителното начало на червено-черните, едва ли много от техните привърженици имаха поводи за оптимизъм преди второто изпитание. Домакинството на един от претендентите за шампионската титла – ЦСКА. Станислав Шопов. Той може да центрира с левия крак, не го прави, пас за Амос Юга. Амос Юга стреля! Хубав удар на французина, но и неточен. Включване от Мики Орачев. Той центрира с левия крак. Топката е такова на далечната града от Цел Сарапосо. Има ли игра на Брадли Денор с ръка? Това е Дуспа. Отсъдена е Дуспа от Волен Чинков, плюс жълт картон за Брадли Денойер. Бразилски сблъсък в опит да бъде постигнато първото попадение. Не е с Франса, стреля Босато, не успява да спаси. Толкова много Дуспи е хващал Босато в кариерата си на вратата на ЦСКА, но тази не успя. Дебютен гол за Карлос Франса с екипа на столичните железничари, които провеждат 1-0 в 21-та минута. Хубава топка в наказателното поле, добро разиграване от железничарите. Бакалов потърси утрудно центриране. Милошев стреля покрай вратата на Босато. Няма засада на Симеон Славчев. Илия Димитров остави топката за Славчев. Сам ли ще играе Славчев? Бута топката на десния крак. Стреля в главата на Густаво Босато, докато Илия Димитров беше падал на тревата. Тук комплименти за Илия Димитров за това, че се усети да спре. Може би му беше и подсказано от Симеон Славчев. Чопов. Добро подаване от Чопов. Удар с глава. ЦСКА изравнява. 90-та минута. Попадението е на Бран Морено. Кой би очаквал, че колумбийското крило на армейците ще вкара първия си гол за клуба точно след изпълнение на негов удар, но ето, че това се случва. Дълга топка напред. Мата игра успешно с глава. Логично срещу Валентин Николов. Край на двубоя. Локомотив София ЦСКА 1-1 в матч, който отдавна не бяхме гледали между тези два отбора.
равенството с ЦСКА може и да беше прието като добър резултат, въпреки късния изравнителен гол на червените. Но последвалото 1-1 с Бероя едва ли би задоволило ръководството на Локомотив София. Дългото чакане за Локомотив София да се завърне в своя дом приключи с началото на този сезон. Железничарите отново домакинстват в квартал Надежда, където вярата в по-доброто представяне през този шампионат е още по-силна. Безспорно човека с основна роля Локомотив пак да мечтае за запомнящо се представяне в родния елит е собственика Иван Василев. Човек вложил толкова много труд, емоции и лични средства, за да могат червено-черните не само да бъдат в FBET Лига, но и да оказват сериозна съпротива и на най-добрите. Много нерви, много разправи, за средства не искам да говоря, но в крайна сметка успяхме. Факт е, снощи минаха и лабораторните изследвания и очакваме тук в най-скоро време да получим така прословутия лиценз вече от Футболния съюз, защото отговаряме на абсолютно всички критерии. Тази една година, която пропуснахме, ми струва много средства за да играме под найем на Васил Левски, но съжаление това беше действителността и нямахме друго решение. Чаках в Министерството на спорта да дадат разрешение за да направят това осветление. Но вие виждате в държавата вече една година с избори, с смена на правителства и така нататък. И в крайна сметка аз се принудих самичък да го направя, защото това, което и вие казахте, нашите фенове си и нашата локомотивска общност си заслужават да си играем на нашия стадион. Отброени дни вече и с осветление, стадиона на столичното Локо очаква поредния сблъсък с стар съперник – Ботев Пловдив. Мисля, че сех и много добър треньорски екип в лицето на Генчев, на Живко Миланов, на Данчо Господинов, който също много работи, и треньора по физическа подготовка Пеев. За сега съм много доволен, дай Боже да имаме и да почнат да идват и резултатите. Все още без победа, но с приятна за окото игра, Локомотив постепенно започва да радва своите фенове, а Василев не скри целта, която е поставил пред новия треньор Станислав Генчев. От 7 до 10 място, това е целта. Дай Боже да бъдем и по-нагоре, защото аз мисля, че имаме нужните качества. Проблема ни е в момента тези контузени футболисти. Ако групата вече е попълнена, остава един. Максимум двама. С някои може и да се разделиме, които не дават 100% от това, което лично аз искам. Вратата ще бъде затворена много тежко за някои, защото има такива наченки. Мачовете между Локомотив София и Ботев Пловдив винаги са доставили много емоция на феновете. Собственика на железничарите вярва, че това отново ще се случи и неговия тим ще спечели първа победа за сезона. Ние играем много успешно. Когато и аз бях футболист, винаги сме играли успешно срещу Ботев. И така или иначе, аз винаги отивам за победа. Никога не играя за равен и да се играе грозен футбол. Трябва да се играе агресивен футбол и се гони победата. Лошото е, че трябва някой да... Лошото е, че и други отбори иска да бие, да победи. Това е най-лошото. Нали? Но се надяваме да действително да... Дори и вярвам, че ще постигнем първа победа на нашия терен, защото момчетата действително играят за сега добре. Локомотив София привлече млад треньор в лицето на Станислав Генчев, а Иван Василев му има пълно доверие. След мачове като този срещу ЦСКА феновете също започват да харесват методите на работа на бившия треньор на Лудогорец и всички в Надежда са убедени, че Локомотив може да преизпълни поставените цели. Последваха два много добри двубоя за Локомотив. Две победи, в които тимът на Станислав Генчев дори не допусна попадение.
2-0 срещу Ботев Пловдив и 3-0 при визитата на Септември. И в двата мача попадения реализира Димитър Митков, който бързо се очерта като водещ реализатор на тима. 4 гола в 4 мача и началото на сезона изглежда мечтаното за централния нападател на Локомотив София Димитър Митков. Освен за него, кампанията започва по правилния начин и за отбора. Мисля, че в тренировъчния процес работи много усилено и вече се показват резултатите. Мисля, че и за напред ще продължаваме така. Поглеждайки към последната среща на железничарите, тази срещу Новака Септември, Митков се разписа на два пъти. Веднъж от дуспа и веднъж при майсторско изпълнение с глава. Мисля, че не беше лесна топка. Може би, който знае и играл, мисля, че знае, че това си идва отвътре, без да го мислиш. С оглед на полученото доверие и игрови минути в елита, 22-годишният нападател се наслаждава на най-резултатния си сезон до момента, на най-високото ниво у нас, а те първа предстоят още доста срещи. Колкото повече голове се вкарва, толкова повече самочувствие идва и става по-лесно. Надявам се и за напред да е така. Вероятно, ключово за доброто представяне на Митков е работата с Станислав Генчев и Лудогорец. Да, тогава ми беше страшно. Също така ми даде шанс, за което съм благодарен, както сега ми дава и тук. Надявам се за напред да още повече да се подобрява това нещо и да постигаме още резултати, защото мисля, че има доста потенциал в нашия отбор. Просто трябва да подхождаме с повече самочувствие и така ще взимаме по-лесно победите. И все пак място за подобрение винаги има. Всеки ден, всяка тренировка, всеки матч гледам да се раздавам на 100% и разбира се, това се забелязва според мен. Та, като цяло не се замислям толкова, просто работя усилено и нещата се получават с времето. Първите шансове в професионалния футбол Митков получава в Лудогорец, преминавайки през академията на клуба, играйки в дублиращия тим на Орлите, за да се стигне и до първи минути в елита с зелената фланелка. Там изминаха годините по-ранна възраст. Мисля, че само с хубави спомени. Там всички мисля, че знаем, че се работи абсолютно професионално, без никакви забележки. И съм видял само хубаво там. Нивото е много високо, но всеки, който е бил и знае, че там няма, не може да паднеш случайно. Получавайки този шанс, Митков има и възможността да се учи от някой от най-добрите на неговия пост. Клаудио Кешеро е един от най-качествените нападатели, които е играл в нашето първенство и със сигурност съм видял много от него в тренировъчния процес и по време на мачовете и съм научил от него. След двата позитивни резултата последваха и две разочарования – нулево равенство с Локомотив Пловдив и поражение от ЦСКА 1948 с 0-2, преди да се разиграе истински трилър с един от новаците – Спартак Варна. Хюрачев, добре, действа се Славчев. Митков, Славчев, това е отлична атака за Локомотив. Симеон Славчев беше затворен, все пак центрира. Шанс за удар и гол за Локомотив! Ето, че резултат е открит! Шанс сега обаче за Спартак и ето, че резултат е изравнен. Румен Руменов успява да прати топката във вратата много бързо. Гостите от Варна успяват да се върнат в мача. Изстрел сега обаче! Невероятно попадение! 2-1 за Локомотив! Антонио Вутов със снаряд във вратата на Иван Дичевски. Нямаше никакъв вариант вратаря тук да реагира. Митев. Центрина на Виктор Митев. Възможно за Спартак. Ето, че резултатът е изравнен. 2-2. Божидар Васев успява да прати топката във вратата. 3-3. Ивей Ромеш задържа. Успява да премине през един. Камил Кербудинов. Шанс за Спартак. Варна Любенов с много ключово спасяване. Изключителна работа от Александър Любенов. Кербудинов пропусна златен шанс да донесе трите точки на Спартак. Сега обаче Димитър Митков. Възможността е за Локомотив. Димитър Митков пада в наказателното поле след съприкосновение с Иван Дичевски. Съдята обаче подминава ситуацията. Казах ви, ще има късна драма. Тя е факт, тя е на лице. Ще бъде ли отсъдена дуспа в полза на Локомотив? Не беше много обмислено действието на Иван Дичевски тук. Контакта е видим за всички. Дуспа за Локомотив София. В 101-та минута на матча Локомотив ще изпълнява дуспа. Има възможност да спечели и да завоюва трите точки. Невероятно се развиват нещата в този матч.
Той втора минута. Удар на Димитър Митков, 3-2. Локомотив София ще спечели по най-драматичния, по най-трудния възможен начин. Но в крайна сметка железничарите са на секунди от това да завоюват трите точки. И наистина по изключително труден, по изключително драматичен начин, но Локомотив София успява да спечели домакинството си на Спартак Варна с 3-2. Важен момент за приповдигнатото самочувствие бе историческия първи мач на осветление на стадион Локомотив. Атмосферата преди домакинството на Спартак бе приказна, а химна, зарята и подкрепата на феновете дадоха допълнителен стимул на момчетата на Генчев. Беше празник за Локомотив, така видя се преди мача настроението. Радвам се за нашите фенове, за нашата публика, че ни подкрепят всеки мач, където иде, да продължава да го правят. Предстои нов значим тест за Локомотив с визита на Славия, а знаем характера на срещите с белите. Всъщност, двата отбора се срещнаха именно в девети кръг и през миналия сезон, за да възобновят съперничеството в ФБ Лига след годините пауза. Тогава имаше заряд и по трибуните с някои ексцесии, а Локомотив спечели с 1-0 с гол на Октавио. През пролета нещата бяха по-радостни за Славия след 3-0 в Овче купел, когато Радослав Кирилов даде 3 голови паса. Сега и двете звезди на отборите липсват след трансфери в ЦСКА 1948, но срещата обещава да е вълнуваща. Дербито срещу Славия започна оптимистично за червено-черните. Кутов, ето го неговото подаване, удар с глава и топката е във вратата. Тумбак. За удар дори има Тумбак, решава да комбинира с Кристиан Добрев, 1-1. Подаване за Тони Тасев. Той центрира с левия крак, Кристиан Добрев, 2-1 за Славия. Но завършекът не беше щастлив. Поражение с 1-2 и по разклатно самочувствие преди домакинството на Левски. Задава се едно по-специално столично дерби. Локомотив София приема Левски в матч номер 132 в съперничеството между двата тима. Отбори дали огромен брой легенди на българския футбол и битка, която се завръща на стадиона в квартал Надежда. За последно Локомотив прие Левски в своя дом в матч за първенството през 2014 година, в среща, в която Антонио Аниете донесе победата за сините с 1-0. През този сезон Левски има големи цели, но Локомотив също показва силни игри. Почти цял отбор от лагера на столичните железничари добре знаят какво е да играят за Левски. Треньорският щаб начело с Станислав Генчев и помощниците Живко Миланов и Йордан Господинов. И футболистите Александър Любенов, Мики Урачев, Ивайло Найденов, Симеон Славчев, Илия Димитров и Антонио Вутов са оставили своята следа на Герена. Самия Вутов бе определен като светлия лъч в началото на миналото десетилетие в школата на Левски. Самия футболист стана част от историята, като положи капсула на времето при започването на строежа на сектора на стадион Георгия Спрухов през 2013 година. 9 години по-късно нещата са доста по-различни. Вутов продължава да върви по своя футболен път, но вече далеч от Герена. И сега ще бъде съперник на Левски, там където предричаха да бъде следващото голямо име с синия екип. Локомотив, като име и като традиция в българския футбол, всеки матч е задължен да излиза за победа. Ще ни е много трудно, но се надявам да си коригираме грешките и да може да окажем съпротива на отбора на Левски. Със сигурност по-добра и организирана защита, защото се вижда, че допускаме много леки голове, които са изключително трудни да ги върнем след това. Очаквам да се представим добре, да се раздадем и ако може да откраднем нещо от Левски. Представях се добре и последния матч. Играят стабилно, играят уверено, играят със самочувствие. Труден противник са, но не е невъзможен. Когато има привърженици така повече на стадионите, атмосферата е по-добра, играе се по-така зрелищен футбол. Надявам се да направим и празник и след това ние да празнуваме.
Бутов вече вкара първия си гол с екипа на Локомотив София срещу Спартак Варна, а при гостуването на Славия откри и списъка си с асистенции. Всички в Локомотив очакват от Бутов да поведе отбора към по-високите места в класирането, а самия футболист добре осъзнава тази отговорност. Имаме добър колектив, добра група. Надявам се от мач на мач да влизам в по-добра форма и да мога да се представям още по-добре, да помогна на отбора. Като футболисти, да, познавам се с доста от тях. Мисля, че се вижда на терена. След 72 мача с екипа на Левски и още толкова с този на Ботев Пловдив, сега 26-годишният Вутов започва своята история с Локомотив София. Каквото и да направи той в срещата, от 10-я кръг за феновете на Левски той ще остане онова момче с страхотен талант, но също синята идея в сърцето си. Вутов и Франс за топката. Вутов с левия крак. Много добро изпълнение. Пламен Андреев не беше убедителен. Това 1-0 за Локомотив. Красимир Милошев извежда червено-черните напред в 8-та минута след тази груба грешка на Пламен Андреев. След това и неговите съотборници не успяха да изчистят топката. Не успяха да блокират удара с левия крак на Красимир Милошев. И изненадващо или не, Локомотив София напред в резултата. Хитър пас към Франса, който се измъква от Андриан Краев, ще подсигурява Келиан Ван дер Кап и го направи по достатъчно добър начин, за да запази опасността далеч от Пламен Андреев. Не за дълго обаче, защото това беше страхотна възможност за Локомотив София. Смело може да кажем грандиозен пропуск. Андриан Краев центриране на далечната града, удар на Елиан Стефан. На по-скоро за рутинна, но последователно спечелените двубой бяха предпоставка за добро представяне и срещу шампиона Лудогорец. На сметка виждаме центриране, което беше насочено към Бождар Кацаров. Отбраната на Лудогорец се реагира адекватно. С
Селсо. Спрям с цената на нарушение. След това и се синьо изрита топката в Селсо Рапосо. А тук се стига и до сблъсък между Синьо и Селсо Рапосо. Отваря се работа на Георги Гинчев. То рано-рано в средата. Червен картон директен за Сисиньо. Успя да премине покрай бърна теката и Селсо Рапосо. А след това побърза да изпрати топката и към Карлос Франса. Тук претенциите са за игра с Аркан Антон Недялков. Трябва да внимава, защото сега Локо София изпрати повече хора в предни позиции и тази преса би могла да затрудни разграчани. Петровски сбърка. Сега въпросът е дали домакините могат да се възползват и стрел на Антонио Вутов. Слаква му Витри. Яко Петровски. Мануел Шоу. Текпете и пред него е Каули. Мануел Шоу с изстрел, който завършва в ръцете на Александър Любанов. Продължава, осигури си позиция, откато да стреля. Този него шут минава покрай вратата. Недялков. Добра работа от страна на Антон Недялков и подаване към Игор Тяго. Сега Каули! Това беше прекрасно изградена атака за Лудогорец. Брилянтна отборна работа в предни позиции за разграчани. Изведен от Илия Димитров. Шанса Локомотив София намеса на Серджио Пат, само че при добавката Карлос Франса не греши. Локомотив София повежда в резултата. 20-ти минути преди края на редовното време домакините удрят по амбициите на своя съперник, който освен всичко останало е и с човек по-малко на игрището. Георги Гинчев на Антонио Вутов. Среща от 12-я кръг на F-Bet Лига. Локомотив София изненада Лудогорец и спечели с 1-0. Победите срещу Лудогорец и Левски и равенството с ЦСКА със сигурност са стоплили червено-черните сърца. Но какво е мнението за представането на своя тим, разкрива Станислав Генчев. Буквалистите ще кажат, че стадион Локомотив София се намира в квартал Свобода, а не в Надежда. Футболните фенове пък ще кажат, че през този сезон на него няма особена надежда за печелене на победи като гост. През лятото столичните железничари се завърнаха в своя дом, а резултатът е очевиден. Червено-черните са петия най-добър домакин в F-Bet Лига след 4 победи, 2 равенства и само една загуба. Бразилски сблъсък в опит да бъде постигнато първото попадение не е с Франса. Стреля Бусато, не успява да спаси. А в края на редовните 90 минути Локомотив София може да атакува отляво. Добро включване на Ивайло Найденов. Шанс за трети гол и това е попадение. 3-2 за Локомотив София в 90-та минута. Сега контратака за домакините. Карлос Франса изведен от Илия Димитров. Шанс за Локомотив София. Намеса на Серджио Пат, само че при добавката Карлос Франса не греши. Локомотив София повежда в резултата. Статистиката за доброто представяне на Локомотив София вкъщи е красноречива, но още по-впечатляващи са съперниците, срещу които тя е изградена. От юли до септември през северната част на столицата преминаха 4-те европейски представители на България – ЦСКА, Ботев Пловдив, Левски и Лудогорец. Те взеха обща точка, която иде след късното изравнително попадение на Бран Морено от армейците след корнер. А за всички вероятно ясно чия е основната заслуга Локо да е кръвопиец за всяка шампионска амбиция. Със сигурност от тук нататък всички отбори ще се съобразяват с нас. Отделно и срещу който отбор да играем ние, със сигурност ще има самочувствие в отбора. След като сме победили най-добрите отбори в България или поне ЦСКА не успяха да ни победят, това е много добре за нас, за футболистите, за работата на треньорите,
но от тук нататък пак ще се повторя, трябва да стоим здраво стъпили на земята, защото 3 точки дават за победа срещу Лудогорец, 3 точки дават и за победа срещу Хебър. Зад успеха на железничарите се крие и тактическия гений на Станислав Генчев. Локо използва система на игра 3-4-1-2, но как един треньор в България изучава своя занаят? Буквално една седмица преди първенството решихме, че ще играем по този начин. В подготовката тренирахме за съвсем друга система на игра, но така или иначе нямахме подходящите футболисти за този начин, който аз исках. Като пресметнахме и прегледахме индивидуалните качества на футболистите, начина по който играят, преценихме, че с моя щаб, че най-добрият вариант за нас е да играем с трима централни защитници. Първо, това ще ни даде по-голяма сигурност в защита. И другото, което е, много малко отбори в България играят по този начин и на противниците им е доста трудно да се ориентират как трябва да ни пресират, как да избягват от нашата преса, трябва да правят индивидуална подготовка за мачовете срещу нас и това ги затруднява допълнително. Може би това е най-трудната професия в България в момента, без да омаловажавам другите, но първо виждате, че тренерската професия в България няма никаква сигурност. Много малко шанс се дава на треньорите, много малко търпение, при една-две грешки веднага се сменят. Аз съм щастлив, че в Локомотив София намерих такава атмосфера, в която ръководството показва доверие към треньора. Виждате, че последните 2 години Локомотив е с един и същи треньор и това е едно от нещата, които ме привлече тук. По презумпция успехите срещу силните не гарантират победи и срещу по-колебливите, но не и за Локомотив София. Червено-черните са 4 от 4 срещу тимове извън топ 10, каквато е и следващата им задача. Хебър не вкара нито веднъж последните 7 кръга, но новият треньор на тима от Пазарджик знае дефиницията на думата гол. Владимир Манчев е белязал във Френската лига 1, Испанската Ла Лига, Европейската купа на УЕФА, както и за националния отбор на България. Сега той трябва да научи футболистите си на същото. Първото нещо, той промени начина на игра, системата на игра. Има свои виждания, така че има неща, които са доста по-различни от преди това, но със сигурност на него ще му трябва време. Футболистите трябва да свикнат с неговите изисквания, той да придаде своите идеи, така че имат своите забележки в играта, но със сигурност Манчев ще промени отбора в положителна насока. Неприятно е за нас за втори път или за трети, мисля, даже ще ни се наложи да играем срещу нов наставник, нито си наясно с каква система на игра ще излезе, с какви футболисти. Разузнаването така доста по-трудно и това е неприятно за нас, но надявам се най-вече ние да спазваме нашите тактически указания, нашия начин на игра и много-много да не се съобразяваме с това какъв стил ще предложат опонентите. Това беше и най-успешният период на Локомотив до края на годината. Последва малко очаквано поражение от Новака Хебър с 2-3, минимален успех над Ботев Враца с 1-0 и само 2 спечелени точки в оставащите 4 шампионатни ангажимента. Дошли при визитите на Арда и ЦСКА. Поражението от Черноморе и Бероес по 1-2 сякаш приземиха високо летящите мечти на феновете на Локомотив. И все пак, 2022 завърши позитивно за столичните железничари, след като те достигнаха до четвъртфиналите в турнира за Купата на България, след победи с 4-1 над Спартак Плевен и 3-0 над Витоша Бистрица. И като за финал, календарната 2022 донесе много различни емоции на Локомотив София, но победите над Левски и Лудогорец дават поводи за оптимизъм, че 2023 може да донесе още повече поводи за усмивки в червено-черните сърца. През зимния трансферен прозорец столичните железничари се здобиха с 4 нови попълнения. Мартин Райнов, вратаря Бубакар Гайе, Бруно Франко от Спартак Плевен и Станислав Костов, който пристигна от Пирин. Локомотив София проведе лагер в Турция, където изигра 4 контроли. Загуби от руския Шинник и сръбския Войводина. Направи равенство с Кайсар и победи Металист Харков. Народна земя тима на Станислав Генчев победи втородивизионния спортист Свогия и завърши наравно с дублиращия тим на ЦСКА 1948 за края на подготовката си. Тима продължаваше битката на два фронта – в турнира за купата и в шампионата. След пауза от 74 дни между последния официален матч за 2022 и първия за 2023, Станислав Генчев и компания се изправиха срещу Ботев Пловдив. В срещата попадения така и не паднаха, но началото на второто полувреме се забави с близо час заради проблеми с електрозахранването на футболен комплекс Ботев 1912. Локомотив завърши наравно във втория си двубой срещу столичния Септември, но последва загуба от съименника им от Пловдив.
Подаване от Джовани към Петър Витанов, който е в наказателното поле и завършва. Локомотив Пловдив открива резултата. За да се стигне и до може би най-неприятния момент от сезона на отбора. Тежкото домакинско поражение от ЦСКА 1948 с 0 на 6. Чочев се засилва, стреля и изпраща топката във вратата. 6 на 0 за гостите. Отличен 6 за Тодор Янчев и ЦСКА 1948. Ние трябва да се извиним и треньори, и футболисти трябва да се извиним за това, което се случи. Не, с изключително унизителна загуба за нас. Срамно петно върху клуба и върху футболисти и треньори, върху всеки един от нас. Последваха два успеха над Спартак, Варна и в малкото столично дерби с Славия. Претенции за игра с ръка от някои играчи. Удар на Юлиан Неров, страхотно изпълнение. След 5-месечно чакане. Интернет, нали, един вид като подкрепа към това, не е ли, към щаба, към целия щаб, не е ли, към тренера, към целия щаб, защото на всички ни беше неприятно цялата седмица, но бяхме длъжни да го превъзмогнем, да изгледам да се справим възможно най-добре. Вход. Мигновено железничарите използват възможността след един миг по-късно да накажат своя опонент Карлос Франс Егеро за Локомотив. Така се стигна и до четвъртфиналите в турнира за купата, където съперник отново бяха белите. Това се очертава като много хубав пас към Вутов, неразчетено излизане на Светослав Вуцов и това ще бъде 1 на 0 за Локомотив. 15-та минута на двобоя, груба грешка и от защитниците на Славия, и от Светослав Вуцов дава аванс на домакините. Това е възможност за Ахмедов, един на един. Великолепно изградена атака на Славия и резултатът в 73-та минута е изравнен. Милошев. Може би последен шанс за Локомотив София. Топката е за Райнов, който стреля в далечния гол и прави резултата 2 на 1. Обещахме ви травма в началото. Травмата идва в самия край. Отвъд минималните 3 добавени минути. Мартин Райнов праща топката в далечния гол на Светослав Вуцов и може би изпраща Локомотив София към полуфиналите в турнира за националната купа за първи път от 9 години насам. Няма вече слаби противници, напротив, купата е дразнител на всички отбори, защото това е най-лекия и най-прекия път за излизане в Европа. А се надяваме, че момчетата за сега играят добре, побеждаваме, да се надяваме и на полуфинала да играеме добре, пък след това ще мислим и за финал и да победим, разбира се. Защо не? Мечтите са безплатни. Аз, когато влезахме в А-група преди 2 години, не знам дали си спомняте, аз казах от днеска всички отбори трябва да се съобразяват с Локомотив. Лека по лека ние си стъпваме на краката и действително виждате, че имаме успехи така срещу грандовете в българския футбол. Локомотив е отбор с традиция, Локомотив е една история, това е институция, защото не е само футболен клуб Локомотив. Определено пред мен не стоят тези въпроси, първенството да остане на втори план. Напротив, ние се бориме за всеки матч, играем за победа. Мисля, че всичко е спокойно и трябва да гледаме и на двата фронта да се доказваме, защото футбол е всеки матч е доказан. И отиваме за победа. Нека да победи по-добри отбор. Защо да не победим? По значение, кои са Левски, кои са ЦСКА и така нататък. Излизаме за победа и се надявам, че ще я вземем. Момчета, пак казвам, игра добре, нямаме никакви проблеми за сега. Не мисля, че класите са много различни. Въпрос на концентрация, въпрос на мотивация. Излизаме, играеме и дай Боже да победим. Така ми се иска на мен. За
Завръщайки се обратно към шампионатните си ангажименти, червено-черните претърпяха още едно поражение в визитата си на Левски. Последва успех над Пирин у дома с 2 на 0. Маленбана 1 на 0! Засила се Антонио Вутов. Удар и 2 на 0 за Локомотив София след хладнокръвното изпълнение на Антонио Вутов. Локомотив София отново стабилизира своето представяне след колебанията в началото на календарната година. До голяма степен този факт се дължи на сериозното подобрение във формата на Антонио Вутов. Роденият в Мездра офанзивен играч се превръща в една от най-важните фигури в състава на Станислав Генчев и ни напомня защо още на 16 години дебютира в мъжкия футбол с екипа на Левски, а след това имаше и не лош престой в Ботев Пловдив. Под диригентската палка на Вутов, Локомотив София продължава борбата си за седмата позиция в FBET Лига, а също така продължава уверено и в турнира за купата, където на полуфинал ще се изправи срещу ЦСКА 1948. Ами приоритет няма. Надявам се да и за турнира за купата на България и за седното място да се борим до последно, да участваме до последно в играта. Така че това е най-важното. Приоритет, както казах, не мисля, че има. След напускането на основните реализатори за Локомотив през есента Димитър Митков и Илия Димитров, сред феновете на тима витаеше притеснението, че отбора ще бележи много по-трудно, но представянето на Вутов е на път да разсее тези съмнения. С 2 гола и 2 асистенции в последните 5 срещи на Локомотив, той се превръща в основна заплаха за противниците. Все пак Вутов е наясно, че без усилията на целия тим е невъзможно да бъдат постигани добри резултати. Ами първо е, че в Локомотив има много голям колектив. Много сериозни, отговорни момчета, които като излезнат на терена се раздават с всички сили, които имат. Когато успяваме, но никога не се подвеждаме един друг. Играеме заедно, играеме задружно и виждате, че имаме така сравнително добри резултати. Надявам се до края на сезона да направим още по-добри резултати. Но най-силното ни оръжие е колектива на този отбор. Антонио Вутов все още е на 26 години, но опита, който е успял да натрупа, е впечатляващ. Истински лидер на терена, той знае перфектно рецептата за добро представяне на неговия отбор, уважение между съотборниците и себераздаване от всеки. И да ви кажа честно, с някои от момчетата се познаваме от деца, израснали сме заедно по школите. И това е годините, които сме играли един срещу друг заедно. И вече сме в една така по-опитни като футболисти и смятам, че това ни помага да имаме така добри взаимоотношения. Казвам, че всички трябва да сме приятели, но се уважаваме и когато сме на терена се раздаваме и виждате, че някой път се получава, някой път не толкова. Сезонът навлиза в решителната си фаза, а за Локомотив предстоят нелеки двубои. Първият от тях е срещу Лудогорец и то в Разград, но Вутов и компания не отиват като обречени в дома на шампиона, особено след като вече спечелиха веднъж срещу този съперник през сезона. Ами не трябва да се подвеждаме по първия матч, защото и срещу Левски спечелихме тук на Локомотив, но на Герена може би изиграхме един от най-слабите ни матчове. Така че отиваме там с уважение, с респект. Лудогорец е една вече колко 10-11 пъти шампион на България. Нужното уважение, но отиваме там и ще се опитаме да откраднем нещо. Не сме отбор, който отива примирен. До тук през кампанията столичните железничари затрудниха всеки един от лидерите, но главно на стадиона в Надежда. При гостуването си на топ отборите тима не е толкова убедителен, но все пак изповядването от Станислав Генчев контратакуващ футбол би могъл да създаде проблеми на всеки. Имаме си нашите качества, нашия квалитет и като футболисти не смятам, че сме толкова по-лоши от футболистите на грандовете. И така, когато ни се получава нашата игра и когато сме в добра кондиция, смятам, че може да се противопоставим на всеки отбор. Даване от тъгов удар. Висна там Бубакар Гае. Игор Тиаго отново е героя за Лудогорец. За да се стигне и до първата полуфинална битка от турнира за купата на България срещу ЦСКА 1948. Илян Ненов сега с отлична позиция за центрирането. Възможност за добавка и това е гол. 1 на 0 за Локомотив София в 17-та минута на срещата.
Сид Клей изравнява резултата в 30-та минута. Токтайо към Стив Фуртадо, който подминава с огромна лекота. Ивайло Найденов и центрира за човек в бяло, гол за ЦСКА 1948. Хората на Тодор Янчев отново получават отлична възможност. Петрино ще стреля от движение и прави резултата 3-1. Именно към Анлебана е насочено подаването на Вутов и това е гол за Локомотив София. Седмиците преди реванша Локомотив инкасира още две загуби. Първата от тях с 1-4 от борещия се за оцеляване в елита Хебър и Тол дома. А въпросът е, може ли загубата да стане още по-разгромна? Отговор е да, Анте Живкович е автор на четвъртото попадение. И с 1-2 във визитата на друг от тимовете в долната част на таблицата Ботев Враца. След драматичната развръзка в първия полуфинал за купата беше време и за реванша, който също предложи доста емоции. Топката попада във вратата! Гостите откриват резултата и в този момент, съдейки по резултата от двата мача, има пълен паритет, пълно равенство между ЦСКА 1948 и Локомотив София. Селсо Рапосо, още един шанс за гостите. Топката е във вратата, 2-0. Истински шок за ЦСКА 1948, Локомотив София. Обръща нещата изцяло в своя полза. Ивайло Чочев стреля. Бубакар Гае е целия гъл, само че Чочев е абсолютно безпощаден от бялата точка. Днес Локомотив София игра много организирано, много дисциплинирано, много подредено в защита. Това обаче няма значение в този момент, защото Ивайло Чочев се разписва. ЦСКА 1948 достига до своя първи финал в турнира за Купата на България, след като елиминира Локомотив София в фазата на полуфиналите. Редовният сезон завърши с равенство 1-1 с Арда. Локомотив София щеше да се бори в групата за разпределение на местата между 7-о и 10-о. Седмицата преди срещата пък бе съпътствана от изявление на собственика на клуба Иван Василев, че той се оттегля от управлението на Локомотив. Реакцията му бе провокирана след недоволство от част от привържениците на червено-черните заради последните им резултати. Неприятни неща се случват. Лично аз искам да кажа, че футболистите и треньорите сме плътно зад господин Василев. Наистина той за тези 8 години направил така направи, че Локомотив да съществува. Локомотив игра Б група, ако не се лъжа 5 години, влезна в Б лига, сега на втората му играе полуфинал за Купата на България. Наистина този човек направи доста за Локомотив. Със сигурност това, което се случва, влияе на футболистите и то се вижда в играта им и напрежението, което се показва на терена. Първо ние играем, в момента сме се спасили от изпадане, изпълнили сме целта, отбора е на полуфинал, имаме достатъчно точки и сега футболистите трябва да играят за удоволствие, да изпитват удоволствие от играта, но точно поради тези събития, които се случиха, в момента играят с най-голямо напрежение, а не трябва да е така. А колкото за моето решение, аз съм дошъл в Локомотив София по покана на Иван Василев. Ако той се тръгне от клуба, аз ще се тръгна. Всичко зависи от това дали той ще остане. Аз говорих с него, той каза, че напуска, аз все още се надявам да си промени мнението и да остане в отбора. Аз съм дошъл заради него и заради него бих останал. Плейофната фаза в шампионата също не започна по позитивен начин за Локомотив София. Загуба от Арда с 0-3, което означаваше 7 поредни мача във всички турнири без победа за столичните железничари. Негативната серия бе прекъсната седмица по-късно във визитата на Ботев Пловдив. Самуил Супренев с изчистване. Костов може да отбележи блокиран удар от Самуил Супренев. Все пак Костов праща топката във вратата на Георги Ергилашки. В 74-та минута Локомотив София удвоява преднината си. А това се оказа и единствената победа за тима на Станислав Генчев до края на сезона. Последва епизод номер 4 на малкото столично дерби с Славия, а двубоя завърши наравно 1-1.
Директен изстрел от Мален Бана. 1-0 за Локомотив София. Минчев, Тасев. Минчев отново завършва. Минчев. Топката преминава покрай Бабокар Гайе и след рикошет. А в 85-та минута Славия изравнява резултата. Голмайстор Иван Минчев. След това дойдоха 3 загуби. 1-3 от Арда. Какво ще направи Индия е 3-1. За трети път топката е в мрежата на Локомотив и може би тук всичко приключва. 1-2 от Ботев Пловдив. 2-1 за Ботев Пловдив. И 0-2 от Славия в петия и последен матч между двата тима през този сезон. Ахмедов пак към Владимир Николов. След това топката е пратена отново в мрежата. Този път от Роберто Райчев. Късен штурм на Славия, който води до втори гол. В крайна сметка тима финишира на деветата позиция с 42 точки след 36 изиграни двубоя и стигна до полуфиналите в турнира за Купата на България. В края на кампанията Иван Василев обяви, че все пак ще остане собственик на Локомотив и бюджета за следващия сезон е осигурен, но е готов да изслуша оферти на евентуални купувачи. След края на сезона Станислав Генчев и треньорския щаб на тима се разделиха с клуба, за да поемат към Ботев Пловдив, а начело на столичните железничари застана добре познато име – Стойчо Стоев. За последно той бе водил Лудогорец между март и август 2019, а в края на 90-те години бе част от треньорския щаб на червено-черните, където сега се завръщаше като старши треньор.